Аз почти на изуска запомням. Той колко пъти ме казва, че аз започна да обяснявам. По-хубаво мога да го отправя, обаче сега не мога да го отправя. А по-хубаво мога да го отправя. Сега не мога да го... Леда Събка е една от първите хора в България, които се занимават с хаджияло още преди 20 години. Кусур. А иначе много хубаво мога да го обясня. Всяка чакра мога да Усещате, ама е по-трудно. И въпреки, че е много възрастна, между другото и много редовна и винаги идва на занятия. Приятна разходка. Чао. Аз преди да дойдох, имаше много хора с кирите. Обаче сега е малко трудно. Не знам, позабравя. Не мога да обясня се това. След като да разбирам и го обяснявам. Не мога да се... Не знам, Всичко снимам аз. И народа. Yeah, all I'm sure special extent. Make video, photos.